Здравейте! Днес съм в каналът на Катрина Ставицка. Не знам как се произнасям. И нека просто да пуснем някои нейни видеа. Нека пуснем новото клипче, което е пуснато преди един ден. Здравейте, приятели! Сега ще чуете една моя нова песен. Веднага направо я слагайте за редактора, защото това е песента за мене! Катрина Ставицка! Go! 1, 2, 3! Катрина Ставицка, най-хубавата е! Катрина Ставицка на... Добре, нека видим първото и клипче, мисля. Добре. Добре, нека да видим кои. Сериозно. Омага има червило по... червило по зъбите. Ето. Много наперена в очите трън. Пробваш да ме разгадаеш само на сън. И можеш да ми кажеш... Добре, нека просто да кажем, че тя е ужас. Добре, нека да пуснем... Веселка Стар. Добре, видеоклипове. Добре. Аз съм твоята домашна пантера. Или аз съм вашата хищна котка. Добре, нека да слушаме. Сега ще чуете продължението на песента "Аз съм вашата хищна котка". По-точно, аз съм твоята хищна котка. Аз съм попкючека, братче попкючека, хвърлям мазги от бека всеки кръгъл час. Имала съм партньори, даже и по-съблечени. Гледайте, кючека, гледайте. Аз съм твоята хищна котка, имам кючечиска походка, с нея ще те покоря. Раз, два. Аз съм твоята хищна котка, имам кючечиска походка, с нея ще те покоря. Раз, два. Кючеци съм играла, даже и на маса, даже и в тайре. Имала съм партньори, даже по-съблечени. Гледайте, кючека. Така, това, което искам да кажа за Баба Веселка. Ами, не си певица, ти си Баба Веселка. Баба Веселка, не Стар. И да, хора, всъщност искам и да ви благодаря за... Само да видим колко абонати имам. За 75 абоната. Само да видя нещо тук. Добре. В коментарите по-долу напишете как да се казва каналът ми, защото не ми харесва Михаела Пекие много. И затова, ако може да ми кажете някои имена. Това беше от мен и ще се видим в следващия клип. Чао!